аз, понеже съм от по-старото поколение и като бях ученик, ме учиха, че мъжът трябва да бъде смел, честен, доблестен, да помага на по-слабите, на жените и така нататък. Сега следващите поколения, като са възпитани да бъдат покуци, да не си държат на думата, да нямат уважение към по-възрастните, да нямат уважение към родителите си. Ние какво трябва да правим сега? Трябва да ги харесваме ли тия джендерите, където ни ги предлагате? Трябва да им се възхищаваме ли? Какво трябва? И ние ли трябва да ставаме като тях? На къде отива този свят, хора? Що не се замислите малко? Така не се възпитават хора, без да имаш никакви изисквания, да му се дава всичко наготово и да викаш: добро е детенцето. Верно педерашче, верно тъпо парче, гладък мозък, алчен до безумие. С това видео поздравявам моя син, днеска има рожден ден. Пожелавам ти, сине, да получиш много мъдрост, защото тази тъпота няма да те докара до нищо добро. Приятна вечер ти пожелавам. Чао!